Здравейте, аз съм Карно. Тук съм в Протокрафт. И последния път бях умрял горе. Да, много тъпо. Нямаше какво да направя, просто паднах и някой ми бърни кофайта ми, защото те сайта ми ги нямах. Тук никой не го чупил. Добре, лагнало ли или... Аз тук ще джойнах. Само аз съм. Добре. Аз спамя мишката, пък това нищо не става. Добре, не знам що. Ако се щупим честа. Добре. Вие видяхте ли го? Като щупиш честа, той не го дропна дори. Кой ти чудо? Издадох колкото, че пояса ми е по-малко. Пък ще ме възстановим до някъде. Пък ти ще ме отрови от първия път. Да, аз дори не мога го изям. Не, защото много е удобно. Не знам да спирам ли клипа да влизам в някой друг сервер или... Извините, че миналия последния клип малко се бъгна. Исках да го правя, но... Аз ги качих там. Да са в едно, а пък... Нещо се бъгна, сигурно не беше. И се не спря епизода. И там... Щях да пиша, че не се чува малко гадно. Бък. То ти сигурно си беше от Камтазията. Аз сега си я правих, си я купих. Ама не снимам с Камтазия за Бога. Кой снима с Камтазия? По-скоро намерих кода. Защото няма ми трябва да си плати парите. Не че ми седи, просто ще е малко тъпо. Аз съм в резиденция. Ако ме е лесно. Има крипър горе. Я Sky, ако напиша. Фук! Добре, това не го очаквах. Що ме пусна на друг скайблок? Фък оф! Пак умрях! Фък! Аз ги сбутах сигурно. Ма вече ма прасе. Не знам. Shut the fuck up. Не ме бутайте, моля ва, не ме бутайте! Ще паднеш! Оле! На малко съм. Добре, извините, че викам, ама просто тук някакво супер съсредоточеното нещо. Бутнах ги. Успях. Добре, ама съм на хипер малко кръв и той прася. Добре, ако падне просто ще го убия. Добре, ново начало направо. Ти ще се казва епизода. Не знам. Не мога да строя дори. Там, за това... Сигурно. Еми го моя скайблок. Той е моя скайблок. Би трябвало да съм там, ама не... Но то е тъпо. Както и да е. Ще почнем на ново. Най-добре ще бъде. Трябваше първо да саплинг. Защото имаме много дроп. Много рядко ми дропа. Преди сега имаме свинчура. Дай Боже. Фак, нямам саплинг. Да, много яко. Sky. Delete. My want. Да, готово. Защото тук трябва да ти с Sky да спеше. Това кой ти чудо е? Майко! Шит! Ще умра. Какой ти чудо? Аз за първ път да спознавам, че може да има нещо такова. Ще ме спана тук. Умрях, ама нищо. Sky, дали пак тук ще ме спане? Добре, поне тук ме спамва. Фак, аз ще умра, фак. Паднах. Добре, какъв то странен? Че е 12 странния епизод. Ти моя скайблок гейче.
Те ми пише. Що мога да отварям честа или някой ме е привайтнал, пък се е бъркал. Уй, крипър! Оф, гръм. Не ги избил днес. Нямам нищо с което да ги избия, тъй тъп. Тук крипъри са гармили, трябва да ги избутвам. Бре, май първо ще бъде скелета. Нямам дори меч. Тук има някакви води. Лего! Лего! Трябва първо ги унищожа мобовите, защото ще ме изпише, че... Фак, лагна ми! Това е да ти лаги, докато снимаш. И докато... Ох, тъпо! Крип! Ей, умрях. Добре, як стана. Не, малко тъпичко, защото... Уич! Първо теб ще убия. Тъпа. Си. Добре, браво. Крипъра ми помага. Ох, мислих, че тук има невидим моб. О, фак. Фак оф. Не искам да го... Оле, още едно забух. Трябва да отида да легна да спя. О, сега ще ме оставя на половинка, защото е гадна. Може 20 секунди сигурно. Само нещо махит не умирам. Аз ка сега да бия първо малкото зомби, че той е пълен буклука. Ох, добре, сега малко аз се подръпна. Сега някакъв крипър зад мен гърми. Ще бъде трол. Не, стари. Те първо теб ще убия. Не съм с 20 въпъса, но добре, съм казваш. Добре, ти зомби почти умря. Ако ги избутам, ще бъде по-лесно, май. Но само ти смисля. О, фак, ще му убият те са ветераните. Да, извините, че не съм качал 2 дни. Имах работа. Да. Село. Гандам. Добре, сега да се легнем и да се наспим като хората. Ох, фак, двама сме. Няма да заспим. Успяхме, ес. О, добре, ти беше добре. По-скоро, каква е тази постройка отгоре? Да не мога да спавна. Добре, тук някакъв се е правил на строителя. Саре, пич, ама ти му да е твоя сънц. Сега ако ма гледаш. Де знам. Странно е. Дай да спрем тая водичка. Крипър! Фък! Оле, къде дойде? Това е от него. Какво има? Той пича си стрява къща. Меч. Има меч. Еш. Дадинето да си взимам. Не, взимам. Стрели. Ох, браво, пич. Пекан си. Поне лъка няма ми чак трябва да толкова, само леглото, фермите сигурно ще ги поразваля първо. Ама... ти дървете там. Скайблока моето къде е бъгав. Ако някой играе този сървър, да ми каже, ако на него е бъгнато. Аре, тя вода ма дразни. Ти тук ли се? Швейцарец. Не знам, ще го кажа. Его. Първо да щупим този дърт, защото няма ни трябва. Защото тази вода не беше голям проблем. Поне има меч и лък. Това лъка няма ни трябва чак толкова. Няма ни трябва чак толкова малко. Ако има някакъв моб. Ти ще стане? Стане инфинити. Окей, добре. Това беше по-добре. Берсека не са рефрешна. Само да го таком с дърта, не
Пък после ще го оправим с кабелстон. Кобелстон. Бе, както да е. Не, то сгубиха. Хубавото е, че като легнеш, един като легнеш се спиват. Ма, тук нямам прасе. Знаеш колко ме интересува. Добре. Ти какво ти ще е сигурно? Трябва, точно не си обрал дори санда. Но откъде го взел? Ако това не са на някой, ще бъде странно. Ма, не знам, що е те. Глич. Много мобове имаш. What the fuck? Прекръстен ли е това съм? Бе, не ми дава го стакна. Сървърът бива. Не е много лош. Last time. Става само за разцъпаните. Виж. Ох, той в един друг сървър беше много тъпо. Той май нещо като пугин. Не знам. Кучето ми. Кучето ми лай. Ма тези неща, що не си ги преместят тук, бе, пич. 35 айтема. Окей. Дано не са моите поне. Какви? То отмиралите скелети таки са. Това сам да го оставим. Много дърва на този пич. Нещо. Радичката ще се вземе само да вземе. Да ретата. Да ги махнем. Той има дърво, ама... Ще пусне. Бе. Мисля го чупи на ръка. Само... То сме ли някакъв кобел? Насоба. Добре. Няма други кобелсон генератор. Лава. Ей! Тихо де! Няма спреям. Бе, както де. Надявам се да се чува чак като силно. Добре, само да ги оставим нещата. Не искам. Добре. Тест как имат кони и овце, бе? Гледам нещо. Ще се прибия накрая и ще умра. Прицаках гоните с сесванда. Сега е по-построен. Добре, искам само да ви... Може сега ще спирам клипа. Пак ще трябва да събирам кабелсон. Ще поправя сонда извън кадър. Може си накъм.
правят слабове.